Тази събота на Уембли, първият от полуфиналите за Купата на Англия през този сезон, един срещу друг с отборите на Арсенал и Манчестър Сити. Арсенал, който е рекордирал по спечелени ни отличия, трофеи в най-стария футболен турнир в света, ще излезе в среща с самочувствие след победата, която постигна в средата на седмица срещу шампиона Ливърпул. Въпреки че, разбира се, до голяма степен тази победа беше абсурдна. Защо? Двата гола, с които Арсенал спечели с 2 на 1, бяха буквално подарени от грешки на играчи на Ливърпул, и то обикновено най-стабилните им играчи, Върджил Ван Дайк и Алисон. Извън тези два подаръка, Арсенал създаде едно единствено друго голово положение. Ливърпул отправи над 20 удара към вратата на артилеристите, успя да вкара обаче един единствен път. Комбинация от лош късмет, бих казал обаче повече лоши завършващи удари, някаква една особена отпуснатост в атака от страна на мерсисайдци, Арсенал се възползва. Манчестър Сити. В интерес на истината не беше достатъчно убедителна в средата на седмицата. Вярно, постигна победа срещу Борнемут, но като домакин на Етихад, позволи на Борнемут да отправи повече удари, отколкото самия Манчестър Сити отправи към вратата на Борнемут, което е много интересно и необичайно. Освен това, черешките не само, че губейки с 0 на 2 успяха да намалят разликата в резултата, имаха изобилие от късни положения, направиха сериозни пропуски. Конкретно най-силният топ нападател им Калум Уилсън можеше да им донесе поне точка, ако не и победа. Имаха много положения, така че Манчестър Сити показа някаква нестабилност. Естествено, трябва да имаме предвид, че много ключови играчи, Кевин Де Бройне между тях, Емерик Лапорт, Родри, Рахим Стърлинг, Рияд Махрез не започнаха този двубой. Първите двама, Лапорт и Де Бройне, изобщо не влязоха в игра. Впрочем, точно това може би трябва да е разковничето към търсенето на прогноза, защото и Пиер Емерик Обамеянг, звездата на Арсенал, също започна от скамейката. Очевидно, и двата отбора отдадоха приоритет на мача през уикенда, макар и да спечелиха двобоите си в средата на седмицата. Обамеянг влезе да играе за Арсенал, но не се раздаде, не вложи кой знае какви усилия във времето, което прекара на терена, близики от скамейката. Това предполага в срещата, тъй като има отпочинали свежи играчи, които ще започнат двубоя в уикенда. Много от тях са нападатели. Според мен това предполага да има голова в тази среща. Статистически една такава прогноза също е оправдана. Иначе, разбира се, Манчестър Сити е огромен фаворит. Той е страшно много доминиран от Арсенал напоследък. Очевидно е много по-силен от съперника си. Но коефициентите са просто налепи за победа на Манчестър Сити. Изобщо не се струва внимание да им се обръща. А имайки предвид начина, по който Манчестър Сити, макар и да доминираше, загуби от Челси, особено от Саутхемптън, всичко това в летния период, по принцип нестабилността на отбора, когато не е на своя Етихад, е и притеснително. А и способността на Арсенал, или пък ако щете късмета на Микел Артета, да измъква по нещо в мачове, в които отборът просто е тотално доминиран. Този случай с Ливърпул преди няколко дни дори не е първият такъв случай. Да си спомням начина, по който Арсенал спечели точка като гост на Стамфорд Бридж, равенство 2 на 2. Също тотално доминиран и някакси с подаръци, с късмет, с опортюнизъм, успя да се възползва от ситуацията и да спечели точка. Така че твърде опасно е да се търси, било то дори с хендикап или нещо такова, победа на Манчестър Сити. По-интересният вариант според мен е за гол. Статистически, както казах, той е оправдан. Мачовете между тези съперници по правило са изключително резултатни. В последните 12 от тях средната стойност на 90 минути е по 3,25 гола. Средно по над 3 гола на матч. Манчестър Сити в 6 от последните си 7 мача с този съперник във всички турнири вкара точно по 3 гола на опонента. Арсенал би могъл на своя ред да се разпише. Както стана дума, Обамеянг е във форма и ще е отпочинал. Защита на Манчестър Сити на свой ред не е кой знае колко е стабилна. Тази на Арсенал пък още повече. Има опция, разбира се, да се търсят голове в двете врати, но според мен коефициентите за гол-гол не са толкова интересни. Над 3,5 обаче, според мен това трябва да бъде залога. Напълно е възможно. Манчестър Сити в половината от 8-те мача, които изигра през летния период, след рестартирането на футболния живот, вкара 4 или повече гола. Защо да не се случи и сега, имайки предвид как играе Арсенал в защита? Добавка към това, възможността Арсенал да се разпише, според мен е напълно възможно да има над 3,5 гола, коефициентите се струва. Успех!